Здравейте, мили мои BookTube хора! И добре дошли в това видео, в което ще видим какво съм прочела за втората половина от 2025 година. Като вече е минал почти един месец, но няма нищо, нямах време да го снимам. И общо взето последните две видеа, които качих, и те бях ги качила след началото на тази година, съм ги снимала от преди това и просто ги обработвах. Нямах времето да снимам това видео, тъй като то изисква малко повече работа, тъй като трябва да вадя повече книги, да обяснявам за повече книги. Да. Това видео също ще бъде разделено на няколко части все едно. Като първо ще започнем с Young Adult романтазитата. Преди да казвам каквото и да е друго, искам да ви кажа, че както и в миналото видео, и този път няма да говоря много за книгата, просто колко звезди съм ми дала, колко страници е. И общо взето това, харесва ли ми не, тъй като имам видеа за повечето книги от тези, за които ще ви говоря, и просто няма смисъл да се повтарям. Като първата книга, която е от този вид, т.е. Young Adult Romantasy, е именно Да разнищи здрача на Елизабет Лин, която е втората част от поредицата Да изпредеш зората. Като и за двете вече най-накрая имам ревю. Да изпредеш зората, мисля, че ми е второто или третото видео и е reading vlog, докато за тази книга ви направих ревю. Миналото видео преди това е за нея, така че може да видите какво мисля за нея. И двете книги страшно много ми харесаха. Тази дори ми хареса като че ли малко повече от другата. Като и дадох 5 звезди. Тя е по-къса от миналата. 377 страници е. Завършена поредица, само 2 книги, идеология, и със сигурност си заслужава да прочетете. Виждате колко съм си отбелязвала. Майя и Идън са ужасно сладки, супер много ги харесвам и общото са прекрасни и двамата. Книгата е прекрасна, всичко е прекрасно и също е много хубава по принцип. В Чарли Лауд преди имаше цветни порезки, но не си купих първата цветни порезки, затова нямаше смисъл да си купувам и втората с цветни порезки. Както казах, не искам да спаваме, така че да продължаваме към втората книга. Реално и третата. Следващите две прекрасни книжки ги споменах в видеото за първата половина. Реално и Да разнищи здрача също я споменах, но тогава още я четох. За тази едната от тях, първата част, също я споменах, защото тогава първа я четох. Но ето и тях, Беладона и Фоксглав на Адалин Грейс. Ужасно много ми харесаха. Още не съм чела Глициня, третата част, но реално погледнато съм прочела първите две, които са за Сигна и за смъртта. Тоест съм завършила, така да се каже, тяхната история, тъй като втората част е за Блайт и за съдбата. Реално погледнато и там също има от историята на Сигна и на смъртта, но имам на предвид, че историята им като главни персонажи е завършена в тези двете книги. Следващата е за Блайт и съдбата. И двете ми харесаха ужасно много. Сега само трябва за секунда да видя колко страници е всяка, тъй като не съм запомнила. Беладона е 407 страници, а пък Фоксглав е 451 страници. Като и двете задържат супер много вниманието. Ужасно хубави са. На мен супер много ми харесаха. Мога да кажа по-скоро Dark Teen Romantasy, Dark Young Adult Romantasy. Реално има спай сцени, но не са нещо кой знае какво, затова мога да кажа, че е Young Adult. Dark, защото все пак има, леко свързано с смъртта, разбира се. Така, съдбата има убийство,
разследваме и в двете книги убийства. Така че са ужасно интересни и за двете книги не успях да позная кой всъщност е истинския убиец. Явно аз не мога да разгадавам. Или пък наистина не се разбира, не знам. И последната Young Adult Romantasy книга, която прочетох през изминалата година, е Divine Rivals или Божествени съперници на Ребека Рос. Това е първата част от поредицата Омагьосаните писма. И за нея също имам видео. Да, за нея си е видеото, reading vlog. И на мен също ми хареса пак. 5 звезди отново. И поне английската версия, за българската не знам точно колко е, но английската, т.е. Divine Rivals, е 368 страници. Четох я малко бавно, но това е защото просто нямах кой знае колко време, а не защото не ми се четеше, а не защото не ми харесваше. Та препоръчвам я, харесва ми, историята е сладка и да, може да видите какво повече мисля за нея. И преминаваме към следващата част, така да го наречем, а именно Young Adult Romantica. В тази част ще има само една единствена книга, но е прекрасна. Просто може да е една, но е ужасно хубава. И тя е именно 1000 целувки едно момче на Тили Кол. Тази книга просто ми е ето тук в сърчицето. Накараме колко страници е, сега ще ви кажа точно колко страници е. 320 пъти ме накара да се разрева. Просто още от втората глава, ако не се лъжа, започнах да плача и това до края. Краят ти е уникален. Просто сега, само докато говоря и вече отново ми иде да се разплача, бих я препоръчела, но имам доста книги за четене. В момента не може да видите, но те са зад тази картина. Ето тук. Цял рафт почти имам за четене, така че не мога да си го позволя. Но може би след като прочета цялото това там, ще се върна отново към нея или пък преди да прочета 1000 пръснати къщета, тъй като и тя е една от тези там налични книги. Сензация в TikTok. Виждам защо. Заслужава си го. Не 5, не 6, 100 звезди, 1000 звезди, безкрайен брой звезди. Просто колкото мога, толкова ще й давам. Ето и това са ми всички отбелязки. Ако можех, навсякъде щях да слагам синьо. Както виждате, съм наблегнала на синьото и на розовото. Има 2 вида розово, тъй като просто ми свършиха. Толкова много имаше, че ми свършиха. И накратко, сладките моменти така и романтичните. Сладките са ми лилавото, а розовото са ми романтичните, разбира се. Като гледах сладките да са по-скоро с приятели, семейство, нещо такова, докато романтичните са сини с господин Рюне, който е уникален. Просто уникален. Книгата е уникална, Поп е уникална, всичко е уникално. Нямам търпение да прочета 1000 пръснати къщета. Сега продължаваме с другата част, която ще я кръстя по-скоро книги за училище или нещо такова, тъй като са реално 2 различни жанра, но просто са 2 книги за училище, които ще сложа на едно, за да не ги слагам като отделни жанрове. Едната е древногръцка трагедия, другата е Лиро, епическа поема. Кажем, ще започна с това, което ми хареса по-малко от двете, а именно с Лиро, епическата поема, Илиада на Омир. Измъчи ме, честно да ви кажа, и когато още качвах в TikTok, бях качила едно видео, какво съм прочела, не знам кой месец се падаше това, когато прочетох тази книга. И казах, че просто Илиада не ми е харесала, защото според мен всеки си има вкус, всеки харесва различни неща. И отдолу в коментарите имаше
3-4 човека, които ми писаха как така не ти харесват ти глупости, вие четете само глупости, не харесвате това, което трябва да се харесва, стойностното, в другото няма стойност, не знам си там какво. Всеки си има вкус. В смисъл, това, че аз не харесвам толкова класика, въпреки че аз не съм чела, ако прочита някоя класика, друга може да ми хареса. Но това, че не ми харесват такива неща като Илиада, какво да направя аз? Като не ми харесва, не мога да се насиля да го чета или да го харесвам. Защото всъщност да го чета мога да се насиля и заради това от тогава май бях изпаднала в една горе-долу книжна дупка, мога да го нарека. Но защото четох доста по-бавно, но няма нищо. В смисъл, минало е за минало е. Ама не мога да се накарам да чета нещо, да ми харесва нещо, което не ми харесва. Просто няма как. И аз дори не я доизчетох, започнах да я чета, измъчи ме да я чета и общо взето започнах да я слушам. И тя е поне тази версия, която аз имах, 192 страници. Аз съм ви показвала коя е версията на снимка, тъй като я нямам при мен, взех си от библиотеката. И я дадох 2 звезди. 2 звезди, защото да, може би имаше нещо по-интересно. А и освен това знаех, че като го четем в училище, на мен ще ми бъде по-интересно. И заради това може би дадох 1 звезда отгоре, тъй като все пак може би до някаква степен се чувствах и задължена да го чета и точно заради това не ми харесваше толкова много. Не знам. Например, да, сега на училище ми хареса малко повече, не супер много, не се случи като на Милен Драги, както миналата година, когато го четох лятото на Милен Драги, въобще го ненавиждах и в крайна сметка в училище супер много го харесах, но със сигурност си заслужава тази 1 звезда, която съм дала допълнително, за ако случайно ми хареса. И сега, специално за хората, които ми казват, че стойност на литература не ми харесва, така, прочетох Антигона. Стара е, би трябвало да ви харесва на хората, които сте против. Или поне Антигона тази версия от 96 страници. Не е цялата, ами по-скоро училищните неща, които трябваше да прочита. И ми хареса супер много, като за училищно четиво е прекрасно. Дадох и 4 звезди, да, не 5, но 4, мисля, че пак е супер добра оценка. Беше доста интересна за мен. Прочетох я за 1 вечер, не че е трудно да прочетеш 96 страници за 1 вечер, но нали все пак си казвам и ми беше супер интересно да прочета, да видя какво се случи. И за Антигона вече мога да кажа, че ми харесва. И бих ви накарала да я прочетете. Разбира се, Илиада, ако искате я прочетете. Не съм ви казала, не я четете въобще, защото все пак трябва да си четем нещата от училищната програма, да сме подготвени, да знаем горе-долу поне за какво се разказва. И поне за това си прочетете нещата. А пък дали ще ни хареса, какво да се прави? За съжаление сме задължени да четем. Сега продължаваме с нещо, което честно, като разбрах за тази част, какво се е случило, не можах да повярвам, че наистина е станало по този начин, тъй като в първата половина на годината само такова четох, докато сега явно нещо се е случило и аз знам какво е, но ще разберете от последната част какво се е случило всъщност. Преминаваме към романтазито. В тази част отново имам само 1 книга. Вау, миналия път имахме повечко, но разбрахте, след малко ще ви кажа какво всъщност се случи и защо не съм чак толкова много романтазита. Единственото романтази, което прочетох през втората половина е Рицарят и нощната пеперуда на Рейчел Гилик. Това ми беше първия допир до авторката и много ми хареса. Да, ужасно много ми хареса. Знам, че тази година Сиела ще превеждат и втората част, така че си очакваме. Отбелязвала съм си, но тъй като не обичам да порезките, слагам, когато има порезки, ги слагаме така отвътре. Иначе виждате, че съм си отбелязвала доста. Дългичко,
дългичка е 544 страници, но се чете бързо, защото е наистина много интересна. 5 звезди, няма какво да казвам. Имаме 6 пророчици и просто историята около тях е много интересна. Историята около 6 и господин Рори също е много хубава, много хубава. Просто нямам търпение да прочита втората част и да прочита другите книги на авторката. И така, ето че стигнахме до момента, за който всъщност ви казах, че сега ще разберете защо всъщност не четох толкова много романтази през втората половина. Както сигурно хората, които са ми гледали видеото от първата половина знаят, че аз първата половина бях прочела само една романтика и това всъщност беше Високо в небето на Ли Стомфорд. И ми хареса ужасно много, но беше само една на брой. Но както казах, ми хареса супер много и заради това реших, тъй като след енциклопедията на феите, както казах, изпаднах в книжна дупка, после и заради Иляда и просто когато четох романтазито, започнах да ги чета малко по-бавничко като че ли и реших малко така да почита, да променя жанра и да почита малко романтика. Съответно, през втората половина четох малко повече романтика, отколкото романтази. И сега всъщност ще видите кои са книгите, които прочетох. Повечето книги от тази част съм ги чела или онлайн, или съм ги слушала и заради това ги нямам при мен. Но аз ще ви показвам картинка, така че не е кой знае какъв голям проблем. Започваме с първата романтична книга, която прочетох през втората половина, а именно Обвързани с чест, която е в първата част от поредицата Хрониката на мафията, Родени в кръв, на Кора Райли. И ми хареса много, беше доста хубава. Тя е и кратичка, 272 страници. И дадох 5 звезди. Това беше първата книга, която прочетох тук, откакто се нанесохме. И я прочетох първата вечер, когато се нанесохме. Втората ми беше Хиляда целувки за момче, но няма да обяснявам нататък. Много ми хареса. Знам, че ще превеждат третата част тази година. Така че ще трябва да си взема първата и да прочета втората, за да се подготвя за третата, но второто рафтче там малко ме спира. Какво да се прави? Така е. Като си купувам много книги, сега си сърбам по парата. Дори наскоро гледах от Real Short това филмче, така да го кажа, което беше по книгата и то също много ми хареса. Така че, да, книгата е 5 звезди, тя е мафия роман, забравих да кажа. Така че, да, подгответе се за мафията. И това ми беше първия мафия роман, с който прочетох като цяло. Продължаваме с първата ми книга на английски, която четох, слушах, двете заедно правих, а именно It Ends With Us на Колин Хувър. Книгата има доста смесени мнения. За нея някои хора много я харесват, други хора си я слагат под кревата, изхвърлят, не знам, горят, какво правят. Аз съм от първия тип, а именно на които много им хареса книгата. Знам, че има втора част, но не съм я чела. И до нея ще стигна някога, някой ден. Мисля, че на български се превеждаше Никога повече, но не съм напълно сигурна. Книгата е 378 страници и отново й дадох 5 звезди. Като цяло не съм я само чела или само слушала и така нататък. Но е
хубава. Разказва се за домашното насилие. Общо взето се засягат доста важни теми, които наистина са важни да се споменават. Скоро би трябвало да кача видео за нея. Мисля, че видеото след това ще бъде за нея, тъй като аз вече съм снимала. Освен ако не реша да кача някой reading vlog, ако всъщност си прочита книгата, която чета на reading vlog. Но би трябвало следващото видео да е за тази книга ревю, така че стойте, чакайте до другата седмица, за да разберете малко повече за книгата и какво ми хареса, какво не ми хареса. Продължаваме с две книги, които изслушах. И първата е The Paradise Problem от Лора Нашър. Това са две авторки, които пишат заедно книги. И книгите са наистина много хубави. Поне първата, която прочетох, за другите не знам, но съм сигурна, че и те също са толкова хубави. Тя е 352 страници и 2025-та, горе-долу лятото, я преведоха. Не съм напълно сигурна дали Сиела беше, мисля, че Сиела. Я преведоха и се превежда Проблемът с рая. Така че, ако искате, може да я прочетете. Наистина се заслужава. Едни много летни настроения носи. И беше много хубаво. По принцип, аз я четох октомври-ноември. Края на октомври, началото на ноември. Но това не ми пречеше да се вкарам в сюжета, да разбера героите, да се пренеса отново в лятото, да си представям, че съм на плажа и че си лежа на шезлонга, чувам вълните до мен и всичко е супер. Просто въобще не ми попречи. Беше ужасно хубава книга, лекичка, супер хубава, просто има фейк дейтинг, което да, много ми хареса. Следващата книга, за която ви казах, че отново съм слушала, е Love Redesigned. Тя е първата книга от поредицата Like from Billionaires. И като цяло от много време исках да прочита като цяло поредицата и заради това се осмелих най-накрая да изслушам първата книга. Нея само си я слушах, иначе тях да ви я покажа. Не знам дали казах, че е на Лора Нашър. Мисля, че не. Няма я преведена на български, доколкото знам. Но не е чак толкова трудна за четене, предполагам, защото поне по това, което слушах, когато я слушах, нямаше някакви думи, които да са кой знае колко трудни. 530 страници е и е 5 звезди за мен. Много ми хареса. Имаме като цяло нещо като врагове, влюбени, били са някога заедно, разделили са се, така, после отново стават заедно. Също много ми хареса. И нямам търпение да прочита и другите две книги от поредицата. Не съм сигурна дали ще има и четвърта. Мисля, че да, ако не се лъжа. И така, дами и господа, стигнахме до последната книга за днес. Последната книга, която аз прочетох през втората половина. А именно You Are Never Not Mine на Моника Мърфи. И за нея имам ли ревю? Мисля, че... Не, нямам ревю. Ще направя. Обещавам, че ще направя. Историята ми с нея е много така забавна, тъй като аз казах в едно от видеята, докато я четох, че исках да си я взема с цветни порезки, защото знам, че имаше цветни порезки бели на панделки. Търсих я в две книжарници цветни порезки, нямаше, имаше само така и си викам, окей, в България няма цветни порезки, ще си я взема така, it's not a big problem. Взех си я и след 2 дена отидох в книжарница и я видях с цветни порезки и се почувствах много прецакана, но нищо, тя и дори така е ужасно хубава и по време на книгата разбрах всъщност защо е това червило ето тук. То също играе важна роля, така да го кажем, в книгата.
Реално това е май последната книга от поредицата. Да, Lancaster Prep, Next Generation. Но те не са свързани, кой знае колко, така че няма проблеми да си я четете просто така, самостоятелно. Аз я прочетох така и съответно мисля, че няма кой знае какъв спойл, не съм напълно сигурна. Сега ще чета другите книги, така че ще видим дали има някакъв друг спойл. Реално това ми е първата книга на Моника Мърфи, която чета и на мен много ми хареса. И тази книга, мисля, че и като A Million Kisses in Your Lifetime и всичко, което исках да кажа, но премълчах, са малко така от една страна като и Тенцо и Тъс. От една страна харесвани, от друга страна мразени. И аз отново съм от тези хора, които я харесват. Да. Какво да се прави? На мен си ми хареса тази книжка, малка, сладка. Тя, май не ви казах, е 402 страници. И общо взето наистина много ми хареса и скоро ще направя ревю и на нея. Хора, мисля, че това е всичко, което имах да кажа. Ще се видим отново в следващото видео, а за такова видео ще се видим след 6 месеца горе-долу, към средата на тази година, да видим тази година какво съм направила, дали ще успея да прочета 20 книги. Да, 20 книги ми е в Goodreads целта. Миналата година успях да прочета за 2025-та 25 книги. Така че сега може пък да се опитам за 26-та да прочета 26 книги. Това е, хора, всичко, което имах да кажа. Благодаря ви за гледането и чао, мили мои буктюб хора!